Добро утро, добър ден, добър вечер, драги зрители. Станах и съм бесен. Защо съм бесен? Как няма да съм бесен, бе, като съм гладен? И сега, какво ще ям? Всичко е много просто. Каквото има. Ето тук сега ще ви покажа една магия. Магията се нарича Air Fryer. Гледай какво става сега. Ще ви покажа как си правя магическа закуска. Това е супа с хляб, който съм припекал, и едно яйце, което съм сложил и се изпекло. Трябва да го разбъркам, защото този шибан ерфраер топли само отгоре. Бати буклука. Разбърквам. Ето го яйцето. Разбърквам. И сега, като го разбъркам, пак го слагам да се топли. Защото тези шибани ерфраери са направени като хората. Те имат реотан само отгоре. Абе, турите има един реотан и отдолу, бе. Манка му. Гледай всяко става. Разбъркахме супичката. Слагаме. И пускаме 4 минути на 180 градуса. Остана навън, обаче е много интересно. Облаци идват от север. Голям студ ще дойде. Но аз имам климатик, който ще ме топли тази зима, дано да не спрат тока. И така, след малко ступичката, като стане готова, аз ще закуся. И след като закуся, лека закуска е това, малка закусчица, започвам да тренирам като луд. Така, освен супата, ще добавим, защото може да няма сол. Вместо сол ще добавяме сирене. Сиренце. Така. И какво се получава? Хляб, въглехидрати, сирене, белтъчини, малко витамини и други работи. И като тренирам, всичкото това нещо ще се превърне в мускули, в сила, за да мога утре, като отида да работя, да имам сила и да работя.